Добър ден в четвъртък, 3 септември. Вие сте с регионалните новини. Протестите продължават и днес. В 9 часа започна днешният протест. Към момента обстановката пред площад Независимост е спокойна. Районът е отворен за движение. Около 10 часа протестиращите блокираха движението по булевард Дундуков. Повед обаче те бяха изтласкани от полицаите на тротуара пред администрацията на президентството. Процесът протече с блъскане и от двете страни. Свидетели твърдят, че една жена е била ударена, оказана е била помощ на място, а по-късно пристигна и екип с линейка. Друга жена припадна на жълтите павета. Ходът на парламента, през който влизаха депутатите за заседанието тази сутрин, беше плътно ограден от полиция и микробуси, които не позволиха на протестиращите да дойдат в по-близък контакт с тях. А след като през целия ден вчера парламентът беше блокиран, късно вечерта отново имаше ексцесии. Стотици задържани, десетки ранени, и полицаи, и протестиращи. Обобщение на снощната вечер вижте в репортажа. Малко след 20 часа и 30 минути градусът на напрежението на триъгълника на властта започна да се покачва. Към полицейския кордон до Народното събрание полетяха яйца и бомбички. Бомбите напомняха по-скоро на военно поле, отколкото на граждански протест. Полетяха павета, които преди това бяха откъртени от площад Независимост. А има някакви провокатори според мене, които хвърлят пето от това по хората, по протестиращите и за някакви провокатори. От нас беше мирно до сега. Част от демонстрантите няколко пъти направиха жива верига между протестиращите и полицаите, за да се предотвратят сблъсъци. Един от полицаите спечели аплодисментите на протестиращите, като издигна българския трибагреник. Минути преди 23 часа беше докарано и водно оръдие. До използването му обаче така и не се стигна. Втори екип на Посвета и у нас беше обгазен. Колегите ни веднага получиха помощ от протестиращи наблизо. И нашия екип беше оцелен от гъста. Затова в този момент и не заставам пред камерата, защото ми текат сълзи от очите. В 56-та вечер на протестите се стигна и до арести. Ескалирането на напрежението по време на снощните протести предизвика коментари в пленарната зала. От БСП обвиниха управляващите за случилото се в тъмните часове на деня и настояха премиерът да дойде и да даде обяснение. От ГЕРБ поискаха вътрешния министър Христо Терзийски да даде информация пред депутатите. След преглед на видеозаписите от деня се установи, че в палаткови лагери се съхраняват опасни предмети, следствие на което в 3 часа на 3.9.2020 година бяха предприети действия по премахване на блокадите на кръстовища и обособените палаткови лагери. Уважаема госпожо председател, разрешете ми от трибуната на Народното събрание да благодаря на всички редови полицаи, техните командири и ръководители, за това, че не позволиха да се пролее кръв и овладяха всички провокации. Благодаря. Както вече стана ясно, блокадите на столичните кръстовища при Орлов мост и пред ректората на Софийския университет бяха вдигнати от полицията тази нощ. Възстановено е движението на автомобилите и на обществения транспорт. Рано тази сутрин София усъмна с разчистени кръстовища, които близо два месеца приютяваха палатките на протестиращите. Акцията на полицията е преминала бързо, без арести. Започнала е след 4 сутринта. Около 7 последните пейки и дървени скари бяха натоварени на камиони от Орлов мост. В същото време пространството в триъгълника на властта беше обсъдено. Този път от почистващите фирми, които изринаха следите от снощния погром в няколко камиона с чупени бутилки, стъкла, камъни, домати и остатъци от бомбички. Най-трудни за измиване се оказват следите от яйца, засъхнали по фасадата на новия парламент. Наложи се употребата на паростройка. Протестите продължават. За момента не е ясно дали палатковите лагери ще бъдат възстановени.
Полицаи вдигнаха блокадата на кръстовището пред общината във Варна. Акцията се проведе сутринта, а униформените са се позовали на разпоредба от Закона за движение по пътищата. Протестиращите казаха за БНТ, че имат разрешение, че има решение, извинете, на Европейския съд по правата на човека и твърдят, че не са възпрепятствали движението, а са нарушили комфорта на движение. Палатките на демонстрантите са преместени на тротуара. В момента движението се осъществява нормално. Декларираме, че ние не сме свързани по никакъв начин с организацията в София. Нашите действия са били до сега изцяло мирни, не сме провокирали никакво насилие. Сега виждам, че е освободено, разбира се. Създаваше ли ви неудобства? Да, предполагам. Отговора на много хора ще бъде такъв. Тема с продължение. Районната прокуратура във Варна отказа да образува досъдебно производство за тоновете пластмасови отпадъци, изоставени в двора на варненско предприятие. Собственикът е отдал под найем част от терена си на компанията Black Sea Recycling, която в продължение на години е складирала там отпадъци за рециклиране. Фирмата преустановява дейността си, като оставя буклуците на площадката. Отпадъците са в двора на предприятието близо две години. След проверката на екоинспекцията е установено, че буклуците от пластмаса не са опасни и за тях има издадено разрешително за съхраняването им. Сред отпадъците има излезли от употреба химикали, чието опаковки не са повредени. От прокуратурата заявява, че престъпления няма и прехвърлят случая на екоинспекцията във Варна. Отговора на прокуратурата по никакъв начин не може строива. Отпадък се остава пак в двора и аз не мога да се използвам помещенията и всеки месец търпя загуби. Пред прокуратурата управителят на фирмата наемател заявил, че не знае откъде са химикалите. Пластмасата купувал от Варна. Има пратки от чужбина, като всичко се изнасяло за Азия. Но преди години там забранили вноса на отпадъци и бизнесът замрял. Така бокуците останали на площадката. Собственикът на терена не разполага с документ за произхода им и затова не може да ги предаде за рециклиране. Той после може да му съди, че съм взимал стоката. Извозването на отпадъците ще струва около 20 000 лева. Собственикът на терена не разполага с такава сума. Екоинспекцията е съставила акт на управителя на фирмата наемател с предписание да почисти терена. Предстои повторна проверка. А у нас ситуацията с коронавируса е следната. 163 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени 5443 PCR теста. Според данните на единния информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 16617. В болница са настанени 758 пациенти, 63 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 145 повече за денонощието, 6 са смъртните случаи за последните 24 часа. Допълнителни мерки във връзка с разпространението на коронавируса предприемат училищата в Благоевград. Това обаче води до увеличаване на разходите им. Всяко учебно заведение трябва да отдели пари от средствата от делегирания бюджет, с който разполага. В Националната хуманитарна гимназия в Благоевград вече са поставени автоматични диспенсери с сапун и дезинфектант в тоалетните, ще се монтират и по коридорите. Цялата сграда ще се дезинфекцира по три пъти на ден със специални машини. За целта е назначен и още един човек. До сега сме дали някъде около 4000 лева, вероятно ще дадем още 5-6, ще отидем на разход около 10 000 лева само до сега. Без да имаме някакви сериозни запаси от дезинфектанти и течни сапони. За сега училището няма проблем с осигуряването на пари за покриване на допълнителните разходи. Но до безкрайност не може да продължава това. Още повече, за съжаление, по стар български обичай, когато тези продукти се търсят, цените се дигнаха доста. Родители изказаха притеснения във връзка с ходенето на училище по време на коронавирус. Мерките са добре, но това допълнително ще натовари родителите, които трябва да вземат допълнително средства за маски, дезинфектанти на децата. От Регионалното управление на образованието в Благоевград казаха, че за осигуряване на допълнителни пари за дезинфекция се обмисля вариант да се пренасочат други целеви средства. Русенският университет ще започне новата учебна година присъствено при спазване на всички противоепидемични мерки. Влизането в учебното заведение ще става през три входа след измерване на температурата, дезинфекциране и поставена предпазна маска. 100% от лекциите вече са дигитализирани и при необходимост може веднага да се премине към онлайн обучение.
В момента студентите за дочно обучение учат онлайн. Различните курсове имат определен брой присъствени дни, които обаче се разминават, за да няма смесване на потоците. Владислав Алексиев учи педагогика. Казва, че се чувства спокоен. Вътре в стаите, които сме, ни слагат през едно, дори през две места. Тържественото откриване на учебната година в Русенския университет ще е на 14 септември пред ректората на открито. Самите лекции ще бъдат организирани по нов начин. Като дадена група бъде в зала, те да не се местят от тази зала, за да няма излишни движения и да се смесват различни студентски групи и потоци. Ректорът професор Христо Белоев се надява студентите през цялата година да са в учебните зали и лаборатории, но университетът има готовност и с други варианти. За всяко едно занятие сме поставили линк към виртуална учебна зала. Над 1600 ще са първокурсниците, а най-желаните специалности и тази година са право и кинезитерапия. Пловдив активираха денонощна видеосистема за противодействие на вандалските прояви. Камерите са монтирани в два от големите подлези в центъра на града и зони, където често се трошат съоръжения и инфраструктурни обекти. До началото на лятото откритата сцена в парка на булевард Марица в Пловдив беше подложена на серия хулигански атаки. Надписи, изкъртвания, един малък ужас. Новата наблюдателна система е изградена по договор с мобилен оператор и обхваща терени между два булеварда и част от инфраструктурата под земята. Повече от 20 камери покриват с видеосигнал 4 зони от центъра на Пловдив, включително подлезите и парка край река Марица. Във всеки един момент, абсолютно всяка територия и всяка част от града, обхваната с системата за техническа охрана, е напълно защитена. Дори нещо да се случи, ще последва моментална реакция. След едномесечен тест, от днес видеонаблюдението е в работен режим. Особено ще се разчита на него през нощта. Достатъчно добра видимост имат камерите и в тъмната част на денонощието, така че визията през 24/7 е достатъчно добра. Общата стойност на проекта за видеонаблюдение е 19 000 лева, като близо две трети от парите са използвани за ремонт на охраняваните обекти. Такива бяха новините до този час. Още актуална и проверена информация на нашия сайт news.bnt.bg в мобилното ни приложение. Последвайте ни и във Facebook. От целия ни екип хубав следобед!